Направо съм се отпуснал в танца, ама изобщо не мислех за нищо. Готви, пере, чисти. Много щастие семейно, виждам много деца. Много любов в живота с една жена, аз бате. Ще имате 4 деца? Бях да леглото, той обикаляше и тренираше сам. Много ми е мерак да се научи на българските танци. Не беше винаги лесно, обаче беше забавно. Имах една закачалка, тя е закачалката и си играх с закачалката, докато тя спи. Аз съм много щастлива, защото има нотка надежда, че той ще почне да танцува. Да не му пука, да пие едно-две питиета и да се чувства свободно, след едно, че е на небето. Вземах 2 малки долу в кафето. Напих го вечерта, уморих го през нощта. Играехме из хотела, който където свари. Много се притеснях да не се подхлъзна, да се изплескам там пред публиката. Малко накрая щях да я изпусна, обаче аз мъж не хванах здраво, няма къде да бяга. Скуба ми е косата, косъмче по косъмче с нощи, защото обърках танца на 10 пъти. Казаха, че прилича на някакъв стар дядо, който тежко стъпа така. Смятам да се подпаля подметките. Ако видите огън или пушек, тичайте за пожулга с цели. Ще са усъвършенствани, това много яко. Ще ги направим 2 часа на данси, без да спрем. Обещавам да не се излагаме тази вечер. Патенце мое. Благодаря. Уважаеми зрители, дойде моментът, в който ще поканя тук участниците в моята голяма телевизионна сватба, за да научат новата си задача. Представям ви Яница и Петър. Мариета и Красимир. Ася и Станьо. Царина и Венелин. Диана и Стефан. Анна и Любомир. Фотка и Иво. Галя и Тома. Маргарита и Йордан. И Татьяна и Илиян. Как сте? Вече сме 10 двойки. Имаме ли мускулна треска след танците? Да, всички имаме. Разбира се, най-много има Георги, най-големият танцор сред нас, който заразен от вас 3 дена и нощи не може да спре да танцува. Ту от тях, ту навън, ту по пътя, ту навсякъде. Сега, Петре, здравей, радвам се да те видя. Много си добре? Мерси. Нали, хубава прическа. Да. Добре, имам въпрос. След страстната бачата последва ли страстна нощ? Абсолютно. Всичко наред ли беше? Всичко на 6. На 6? Абсолютно. Не се ли оплаши, че може да те изпусне? Вярвам му все пак. Вярваш му все Да, пак? да. Как си? Добре, мерси. Добре, доволна ли си вече, че се научи да танцуваш бачата? Искам още по-добре да се науча. Още по-добре? Да. Отиваш на Още танци един при път. Памбус, всичко ще бъде здравотно. Аз съм му обещала. На Памбус? Да. Той е много развълнуван. Наистина? Не може да спи. Как си? Добре, ще Трябва да ти кажа, такова танго през живота си не съм виждал. Ти я носеше като автомат Калашников. Просто невероятно беше. Благодаря. Кой е по-фатално? Да настъпиш мина или да настъпиш твоята бъдеща другарка в живота по кръга? Двете са фатални, ама по-фатална е май другарката. Другарката е по-фатална. Как беше след тангото? Всичко беше много добре. Доволна ли си, че се научи да танцуваш танго? Да. Беше ли танцувала преди по този начин? Не, никога. Не? Сега за пръв път? Да. Всичко окей? Мисля, че се справихме. Всичко е нормално. Добре. Пупенце! Здрасти, Слави. Пупенце! Как си, Пупенце? Добре. Той е страхотен варненски танц, който изтанцувахте. Голям танцор е той Станьо. Това е най-пластичният мъж, който съм виждал. Толкова емоционален. Такъв варненски танц, че го кръстат вече Станьо в танц. Като останахте само 2 двойки в петък, притесни ли си, че може да си тръгнат Ася и Станьо? Притесних се. Ба после отпуснали се, успокоили се. Да. А, да? Не ти се ходи още? Не искам още да се Още не. До кога искаш да останеш? До края. А, така.
Кога обръсна мустака, бе? Преди малко. Аз стига, бе. Да, с мустак страхотно изглеждаш. Мерси. Как награби царина, трябва да ти кажа. Просто да... Как беше? Гергьовско агне. По ръченица изтанцувахте. А? Така ли мислите? Така мислиме, да. Ето, Всички. продължаваме да стоиме тук, затова така мислиме. Които сме танцували като малки в Северняшки ансамбъл, продължаваме нататък. Втори и трети клас. Да. Още ти се отразява. Добре. Наистина е добре. Хареса ви. Да, здравейте, господин адвокат, как сте? Добре съм. Трябва да ви кажа, такъв дискотанц Стил не съм Робокоп. виждал. Това е жестоко, трябва да ти кажа. Пованел... Ти видя ли залата как избухна върху пляскане? Да. Танцуваше на One Way Ticket беше, нали? One Way Ticket, да. Невероятно беше. Еднопосочен билет. Еднопосочен билет към С танц. Робокоп. С Робокоп. Да. Хареса ли ти как Супер, танцувахте? много си забавлявахме. Хареса ми. Супер, по-свободена изглеждаш. Да, вече. Окей, добре. Диана, така, да минем нататък към Ана. По-точно към Любомир. Здравей, Любомире. Здрасти. Как си? Добре. Село Еленка има 4 къщи, в коя от тях е дискотеката? Във всяка къща има дискотека там. Къде? А в двора имаме кръчма. У вас ли? Да. У вас е и дискотеката и кръчмата. Лична дискотека. Лична. си Що имаме, не направиш някакъв цех за производство на нещо ми дискотеки? Ще направим. Ще направим всичко. Как си, моето момиче? Добре. Всичко наред? Да. Потанцувахте си страхотно? Страхотно. Невероятно бяхте. Благодаря. Да си пусне дълга коса, му кажи. Добре, уважаеми зрители. Иво, какво стана? Уважаеми Всичко е зрители, нормално. Иво днес свири мача от тази група между Славия и Черноморец. Футболистите какво правиха? Като те видяха? Не. По-кроткичко. По-кротичко. По-нежно. Страхотен ориенталски танци танцувахте. Благодаря. Вълнуваш, че продължаваш нататък? Да. Окей, добре. О, мондио! Монсеньор! Бонсуар. Добър Бонсуар. вечер. Как е да кажа на френски приятелю, ти танцуваш страхотна българска ръченица? Чакай малко, добре. Как е да кажа на френски приятелю, ти танцуваш страхотна, да му кажа на него, страхотна българска ръченица? Mon ami, Mon ami, tu danses tu danses très bien. très bien. La ръченица бюлгар. La ръченица българ? Да. Точно. Точно. Encore un fois. Това друга ли? Добре, окей. Как сте? Идеално. Добре, страхотна ръченица беше. Какво правим? Здравей. Здравей, как сте? Добре. Добре, уважаеми зрители, Маргарита Родан беше ли мачо след латиното през следващия? беше. Той непрекъснато е мачо? Да. Добре, здравейте. Здравейте. И така, Илияне, здравей. Здравей. Илиян, уважаеми зрители, големия приятел на танца Памбус, казват по-точно големия приятел на танца Памбус, казва, че приличал на Ал Пачино по време на тангото. Ти на кой актьор би се го приличил? На Ал Пачино. Добре, уважаеми зрители, скромен. Уважаеми зрители,